Минутки за споделяне на нещо полезно. Това видео е за лечебните свойства на лука. Били са признати още от древни времена. Едни от нещата, за които бил използван, били лечение на заболявания като главоболие, сърдечни заболявания, рани в устата. Ето още някои здравословни ползи, с които е известен в днешно време. Кромидът се използва традиционно като естествено средство за лечение на кашлица, настинки и респираторни инфекции. Той съдържа съединения, които имат отхрачващо и антимикробно действие, помагат за облегчаване на задръстванията и насърчават здравето на дихателните пътища. Лукът може да подсили имунната система. Има богато съдържание на антиоксиданти. Полезен е и със способността му да подобри нивата на холестерола. Също така действа и противовъзпалително. Все пак, всеки организъм може да реагира различно на лука. Ако имаме някакви проблеми с стомаха или непоносимости, е най-добре да се консултираме с лекар преди да започнем усилено да го включваме в менюто си. А вие консумирате ли кромит лук и ползвате ли го при лечение? Ако искате, споделете с нас в коментар към видеото някои разни полезни рецепти с него, било то за лечение или пък за храна. Бъдете здрави!